Дълбоко под вълните на Тихия океан, в мрака на Марианската падина, човечеството се натъква на нещо, което никой не е очаквал. През 2024 година, по време на експедиция за изследване на най-дълбоките участъци на Земята, учените заснемат кадри на същество, което не прилича на нищо познато. Това е Abyssalis serpentis, тайна, пазена в дълбините повече от 100 милиона години. Abyssalis serpentis, или безкрайната змия на бездната, е масивно морско същество, с дължина над 40 метра. Тялото му е гъвкаво като на змиорка, покрито с полупрозрачни люспи, които пречупват светлината спектър от синьо и зелено. Главата му е триъгълна, с огромни черни очи, които, според учените, могат да улавят и най-слабата биолуминесцентна светлина. Вместо уста, Серпентис притежава венец от шипове, които инжектират парализиращ токсин в жертвите му. Неговото тяло е покрито с миниатюрни органи, излъчващи слаба електрическа енергия, вероятно за комуникация или за лов в пълен мрак. През юни 2024 година, международен екип от океанографи стартира мисия под кодовото име Проект Абис. При спускане на автономна подводница Нириас II, на дълбочина от 10 920 метра, камерите записват първите кадри на странен силует, движещ се с невъобразима скорост. Първоначално учените смятат, че е дефект на оборудването. Но при повторен преглед на записите, те откриват ясна форма на живот, създание, чието размери и поведение не съвпадат с никое известно наука животно. Последвалите седмици са белязани от странни събития. Част от записа е загубен. Членовете на екипа подписват споразумения за мълчание. А самият проект е прекратен без обяснение. Независими източници твърдят, че правителствата на няколко големи държави са наложили пълно затъмнение върху информацията. Abyssalis serpentis е хищник, съвършено приспособен към дълбините. Според анализите, той използва електрическите си органи, за да парализира малки риби и ракообразни. При по-големи жертви, като гигантски калмари, съществото използва бързи, спираловидни движения, за да ги увие и задуши. Неговият токсин е толкова мощен, че дори контакт с малки количества води до незабавна парализа на нервната система. Учените смятат, че Серпентис притежава примитивен, но ефективен мозък, способен на основни тактики за лов и дори териториално поведение, доказано от агресивни атаки срещу дълбоководни дронове. Някои биолози предполагат, че Abyssalis serpentis е жив фусил, представител на древна линия същества, които са населявали Земята още преди възникването на динозаврите. Теорията е подкрепена от мутации в генетичен материал, взет от микропроби в близост до обекта. Друга теория твърди, че Серпентис може да е резултат от неизвестна еволюционна линия, развила се в изолация след падането на голям астероид преди 66 милиона години. Още по-смели изследователи допускат, че съществото не е продукт на земната еволюция, а на нещо друго, може би резултат от древна експериментална манипулация или извънземен произход. Малко след публикуването на първите кадри от Марианската падина, започват да се появяват анонимни свидетелски показания на моряци и изследователи, които твърдят, че са виждали подобно същество години преди официалното му откритие. Бяхме на около 300 мили югозападно от Гуам. По това време ловяхме дълбоководен риболов. Около 3 през нощта, водата около кораба започна да се движи странно, като че ли нещо гигантско минаваше отдолу. Видях с очите си дълга сянка, по-дълга от самия ни кораб. Нямахме време да реагираме. Екипажът беше уплашен до смърт. Сервирах в търговски кораб през 2018 година, бяхме на нощна вахта. Когато забелязахме светещи точки под водата, сякаш чифт гигантски очи ни наблюдаваха. След секунди, корабът започна да се люлее, без никакви вълни. Капитанът ни забрани да говорим за случилото се. Каза, че ще си имаме неприятности, ако думата излезе. Но аз знам какво видях, това не беше риба. Това не беше нищо, което някой някога е виждал. Днес Abyssalis serpentis остава загадка. Правителствата отричат, учените мълчат,
а дълбините на океана продължават да крият своите тайни. Колко още подобни чудовища се крият под нас, и кога ще се осмелим да ги срещнем лице в лице? Може би, някои въпроси е по-добре да останат без отговор.